На фона на днешната инфлация, изборът на нов смартфон може да бъде доста труден. Но днес имаме едно предложение за вас. Honor 600 Lite ни показва, че не е нужно да правим компромис между цена и възможности. Тънък профил, метални рамки и стилен, минималистичен дизайн характеризират вида на Honor 600 Lite. Неговият 6,6 инчов AMOLED дисплей изглежда просто съшеметяващо. Той има 120 Hz честота на опресняване и над 1 милиард точни цвята. Освен красив, телефонът е изключително здрав. Солидното му алуминиево тяло не се страхува нито от дъжд, нито от потапяне в морето, а камо ли от неволни изпускания. Всъщност той издържа дори водни струи. Под капака откриваме 8-ядрен процесор и предостатъчно RAM памет, така че да играете всички съвременни игри. Батерията пък ви осигурява над един ден работа при активна употреба. Honor 600 Lite разполага с 108 мегапикселова камера и мощен изкуствен интелект. С функции като AI Eraser може да премахвате нежелани обекти от снимките си. Но опциите за редакция с помощта на изкуствен интелект са много повече. Само няколко клика са достатъчни, за да трансформирате кадрите си все едно сте магиосник с Photoshop. На цена от около 360 евро, Honor 600 Lite вече ви очаква при всички големи мобилни оператори и вериги за техника. Ако търсите стил, здравина и автономност, без да жертвате бюджета си, то това е вашият избор.